първи мач на МТ-вите, жената на Милен. Първи мач. Жената на Милен и вие две на мача играли. Пак ред разочарование, това се бъде. Това са шампионски турнири. Нали смисъл в финалните турнири? От тогава. От тогава. Станахме първи, станахме американски шампионки и говоря за шампионат с 8 турнира. Топ, Уини Харлова. Разбираш? И не бяхме вече на слайс. Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Sport TV. Току-що започна и големия финал при дамите от последния турнир по плажен волейбол от Националната верига с мото не на агресията, подпомагал от община Варна и Министерството на младежта и спорта. Аз съм Красимир Николов, а до мен мой гост коментатор, поне за първия гейм, надявам се, макар и изморена, ще бъде опитната Светла Ангелова, която заедно с своята партньорка Асадинова, така, след този драматичен матч, ще ни разкаже за бронзовите медали. Наистина голяма драма се получи. Да ударим вниманието обаче на двете финалистки в ляво на вашите екрани. Ева Петрова с номер 2 и Йоана Калфинова с номер 1. Срещу тях двойката Стефани Кьосева и Катя Александрова. Ако не се лъжа, Стефани е с номер 2, Светла ще ми помогне, а Катя е с номер 1. А, да, обратно. Грешка, да, моя грешка. Благодаря, че отново имам гост коментатор тук. Ами, така, след като минаха 10 минути от този матч, как беше треньорки срещу състезателки? Ами, да, първо искам да изкажа моите комплименти за момичетата и за състезанието, което направиха, тъй като за пореден път за втори турнир показват, че могат да играят на едно ниво с абсолютно всички български отбори, независимо на каква възраст са, за което много ме радва, тъй като им предстои европейско другата седмица и за тях това са едни много добри тестове, в които показват невероятна игра. Разбира се, матчът беше много оспорван, защото се познаваме доста добре и нервите, на които издържаха в финалните точки, просто победи. Но като цяло съм много доволна от играта, която показаха тези два турнира. Така, все пак с Евгений Петков си говорихме тук. Имаш ли някаква недоза подценяване, може би в втората част? Така усетихме, че така им давате шанс да се вдигнат малко като Феникс от пепелта. Не, не, не. Значи няма такова нещо. Аз и аз, когато играеме за победа. Това, само че те, да, това, че те бяха, нали, усетиха как да ни затруднят максимално и използваха момента, браво на тях. Просто с Асия не сме играли от 7-8 години заедно. Това ни беше първи турнир след 8 години. Да. Имаме си други партньорки в момента, но тъй като те заминаха вече по клубните си отбори в зала, да. Асия искаше да изиграе още един турнир, тъй като аз тази година не съм играла. И дойдох с нея да го изиграем, като за последно. И такива едни, нали, детайли в играта, разбира се, липсват, когато не тренираш. Доволен ли си от представянето, това, което направихте на турнира? И като от ниво, как го оценяваш? Ами, аз лично не съм дошла за някакъв класиране, тъй като, преповтарям, аз нито съм се готвила, нито съм играла тази година. Не си ли, че мислиш? Не, тренирах с децата, общо взето бях се концентрирала върху тях и себе си малко останах на заден план, тъй като те са бъдещето и това повече ме интересува. Но разбира се, когато влезнеш на игрището, няма как да не се раздадеш на макс. Все пак дълги години го правиме. Няма стари, млади, можеш ти не можеш. Да, общо взето. Даже ми върнаха желанието да се занимавам до година, да потренирам по-сериозно. Живот и здраве, да сме здрави най-вече, пък ще видим. Да кажем само 6-4 в полза на Кьосева и Александрова, които са вляво вече в нашите екрани. Според Евгений Петков, дясната страна, където са Ева и нейната партньорка Йоана, е като че ли по-благоприятна, може ли да кажем така, като отвътре, като играеш? Ами, зависи. Значи ние като софийски двойки, където рядко духа вятър, мога да ви кажа, че на нас ни е супер сложно и винаги ни е било много сложно да играем на този вятър. Но да, като цяло дясната половина е по-добрия вариант, тъй като си срещу
вятъра и особено на сервис имаш много големи предимства, но в отиграванията нали, пък е обратно, тъй като ние не можем да го използваме толкова добре, колкото варненските двойки. Така, започна с тейп, видях, че си го махнала, това означава, мина покрай нас, спомена за контузии, значи има някаква травма, която не знаете, може би и зрителите сигурно. Ако травми... е тайна, да не я казвам. О, има травми много, това е общо взето неизбежно след толкова години. Аз, това беше една от причината да не се състезавам нали, през цялото време и да не играя турнири, тъй като исках да се възстановя. А ти предстои сезон, нали? И все пак трябва да поиграя и в зала още една-две годинки. И... А може и повече. Пък и нали, казах пак, че опитах се да наблегна на тях тези 4 седмици, в които се занимавахме и нямаше как да ги съчетая нещата, ако исках да бъде пълноценно. Само да обърнем леко внимание на резултата. 6-8. Според теб, какви са ти очакванията? Успя да им предполагам си играла и срещу двете двойки? Да. Играх и срещу двете двойки. Прогноза, би ли си нагърбила да... Да, разбира се, мога да кажа прогноза веднага. Матч ще завърши според мен 2-0 за Катя и за Стефани. Малко... Кое е според теб как ги издига класа на съперничките? Не, в смисъл, че за мен лично това малко изненадващ финал. Тъй като моето лично мнение е, че тук на това място трябваше да играят Дари и Деси. Просто, как да кажа, изиграй моша шега емоционалното състояние, може би. Не си повярваха, че могат да го направят, а всъщност, според мен, имаха реални шансове да са на финал. Така, ние си говорихме да с Евгений, той каза, че не е предвидил титла Мис турнир, но пък поне колегите, аз лично бихме те избрали за Мис или, не знам дали е Мис или Мис, но страхотна игра в защита, поне това ми направи невероятно впечатление. И няколко пъти, поне така двамата и той забеляза, много хитро, когато усещаш, може би, че не ти стига малко въздух. Едни такива прекъсване, които не са забрани, но са позволени, нали? С питане за почивка и така нататък. Хитрости, които са нормални. Да, да винаги това ми е било... Да, признавам си, използвах тези неща. Все пак опита е точно заради това. Винаги, когато съм играла, ми е харесало да се раздавам в защита. Това ми е една от характеристиките като състезател. И общо взето, за мен това е най-голямото удоволствие. Да се мятам по пясъка, много обичам. Мога по цял ден. То има и ефективност от мятането на... Да. Еми, не съм състезател с много ръстови възможности, така че рефлекс, трябва да компенсирам по някакъв начин, да. Да кажеш малко за предстоящия ти сезон в Франция или в Италия последно? Ами да, аз дълги години вече състезавам в Италия. Там живея, общо взето семейството ми е там, детето ми, мъжа ми. И... Кой е отбора, да кажеш, в коя лига? Ами в Б-групата се състезавам. Тоест втора лига там италианска, която със сигурност е по-силна от нашата. Не. По-силна не. Едно ниво е горе-долу като... Не казвам, защото при нас има само един отбор, пък другото. Не, точно него го изключвам. Като го махнем този отбор Марица, останалите горе-долу нивото е такова. Иначе живея долу на остров Сицилия, в Палермо. Да. И от дълги години вече оттам обикалям. Не се места на други места. Едно време обикалях цяла Италия, за да играя. Но сега с детето и... Да, вече съм се установила. И така. Може да кажем, че се е кротъл, значи Светлана Гелова. Абсолютно, да. А има ли амбиции този отбор за качване по-бърно ниво? Да, да. Точно това беше една от причините да не играя, да се възстановя, за да мога да бъда пълноценна, тъй като целта на отбора е да се качи в горната дивизия и общо взето, в крайна сметка, там си изкарваме хляба, няма как. А усещаш, че имаш сили да играеш на най-високото ниво в Италия? Ако влезе ти, дай Боже. О, не. Аз... Когато бях разпределител, тъй като аз дълги години бях разпределител, тогава имах амбициите, поиграх 2-3 години, 3-4 години бях, 4 колко бях в А-групата, но бях на 23-4 и общо взето това беше за тогава периода, след което смених пост, станах за нападател заради плажния волейбол, много исках да се занимавам само с това. Но така и не се получи. Точно това си говорим с децата и им казвам каква чудесна възможност имат и как Българската федерация волейбол до сега не е правила такъв лагер никога. И наистина трябва да се възползват от този момент, защото аз когато бях на 20, когато бях на 18 и започнах да се занимавам с този спорт,
и печелихме балкански титли на всички възрасти. За нас въобще изобщо не ставаше въпрос да има такива условия. Ние в София дори игрища нямаше къде да тренираме. Сега знам, че има и то много добро. Да, сега вече има уникална база. И две дори. Имаме още, да, едно по-малко, едно по-голямо. Да, едно младо, има игрище в Младост, има три корта и имаме едно игрище, което е вече за сериозна подготовка с 8 корта в Панчарево. Да. И наистина условията са, може би, едни от най-добрите на Балканския полуостров. Но не може би, най-добрите са наистина, защото сме видели. Да, младите да мислят само за представянето, а не за битови проблеми. Абсолютно, абсолютно. Но точно това се опитваме да им обясним, че трябва да се възползват от момента. Федерацията и инвеститорите обещават, че този спорт тепърва ще се развива и ще помагат на такива, които искат да се занимават само с това. Лека по лека се надяваме да има промяната, и като в последните 6-7 години след веригите на МТЛ, общо взето този спорт малко е в... Да, беше в ютията, както се вази от дъното, но мисля, че слагат с добра основа за едно надграждане. Да. Точно така, точно така. Трябва да поставим основите, базата, въпреки че ги имаше, но сега пак ще ги поставяме. Отначало. То при нас е така. Да, да, отначало, но пак толкова дълги години се опитваме нещо да се случи и да се завъртат нещата, че да има за тях смисъл за младото поколение, защото ние вече, нали, каквото имахме, дадохме. Сега трябва да им дадем на тях. Абе, не е така. Който го може, го може, е казал Стоичков. Аз се повтарям вече за трети път, но така че мисля, че имате още какво да дадете. Еми, ако не е друго, може да са им един добър спаринг, за да могат да имат амбицията и да градат. Това, да, със сигурност. Да се върнем отново на игрището. 17 на 11 за твоите фаворитки. Кьосева и Александрова. Сега успяха малко да съкратят, но с какво ги превъзхожда, ти вече каза, възползват се по-добре. Смисъл е и двойката с Наива, с тази нова партньорка, не е на нея много. Тази двойка, да, като цяло и те се виждат на турнир. Не тренират заедно, едното момиче от София, другото е от Варна. Доста добър и силен турнир направиха, за да стигнат до финал, определено. Всеки матч. Да, със сигурност, да. Всеки матч се е по-добре и по-добре се справят. Така че заслужено си играят финал момичетата, раздават се и играят със сърце. Но като имаме предвид, че доста от силните двойки тук ги няма. Да. Нали, поне едно-три двойки, които можеха да играят, които играят постоянно финал с четворката и така нататък, вече не са на пясъка, влезнаха и в зала. Нивото е малко по-ниско от обичайното за първенството, да кажем. Но и Евгений каза, че по-важно е масовостта и обиграването на точно тези двойки, които отиват на европейското. Според теб идва ли достойна смяна, както казваш ти, да дадете път на младите, спокойно вече да се оттеглиш? Не, още не съм спокойна да се оттегля, ако трябва да бъда честна. Ако не бяха контузиите, може би ще играя още дълго време, но виждам някаква надежда. Има светлина в тунела. Точно така, да. Или поне аз искам да я видя, защото обичам да съм позитивна и да не гледам... Имате, аз сме реалистите, добре сме. Да, и... Еми, в очите на Дари и Деси в момента мога да кажа, че имаме една двойка, която очакваш се справя да добре. Така, добро, достойно представяне на европейското. Ами, да кажа честно, значи европейското до 21 сериозно. Само да отбележим, че Стефани Кьосева, да, и Александро спечелиха първата част, както и ти прогнозира, с 21-13. Така... Ти прогнозира вече, аз пък надявам се да има тайбрек, ама да видим. Надали. Да си продължиш мисълта за европейското. Да, казах, че европейското до 20 е едно сериозно състезание, на което реално се играе сериозен плажен волейбол с много сериозни състезатели до 20 години. Те вече играят жени, мъже, ходят по ЦЕФ турнири, обикалят, обиграни са. Техните държави са инвестирали поне няколко години, за да стигнат до там. Имат материал, с който, нали, да работят, защото също и това е важно. Нали, организацията е на съвсем различно ниво. Единственото, което за нас би могло да бъде позитивно, е пандемията. Еми, защото... това, съжаление, никой не може да го предвиди. Защото много от, не само силните, но много отбори се отказаха и продължават да се отказват в последния момент, което, нали, ни дава някаква надежда, че може да срещнем отбор
с нашите възможности и там вече да... Да, да, разбира се, да направим, да запишем поне победа. Но като се има на предвид, че двойките, които са на пясъка при нас, те са 2-3 месеца и след това влизат в зала. Нямаме постоянно занимаващи се на пясъка, така че... А според теб би трябвало ли има точно определена конкретни двойки, на които разчитаме, примерно за следващата олимпиада, да се обиграват само на пясък? Ами, разбира се, това би било най-добрия вариант. Но за да се направи такова нещо, първото, което е, трябват средства... Или второто, което е пък да се занимаваме с младите, както и почнахме, но там вече ще трябва повече време, защото не можеш след 2-3 години да искаш от тях резултат. Трябва да минат тази олимпиада, сигурност няма как да стане, може би за следващите, ако се работи целенасочено и целогодишно, може да тогава да имаме някакви претенции. 24-3 години? Да. Смисъл, но говоря за целогодишна подготовка постоянно на пясъка с треньора, защото... При положение, че има база вече, както и ти казваш. Да, другото, което е, трябва да има треньор, който да обучава и треньорите, и за това също се говори много усилено. Между другото... Семинари трябва да има. Мисля, че имаме треньори специалисти, макар че имахме, не знам сега вече. Значи треньори специалисти по плажен волейбол няма. Няма, защото няма първото, което е кой да ги обучава, никога не е имало. Тоест, вие ако минете от другата страна на барикадата като треньори? Да, и ние също така имаме нужда да бъдем обучени. Хубавото е, че всичко това се разисква и се надявам, че септември, от октомври месец ще има бразилец в София, който ще се занимава само с това. Ще обучава треньори и състезатели, които имат желание да се занимават с плажен волейбол. Да кажеш, кои са силите, извинявай, ще прекъсвам, в женския плажен волейбол, Бразилия явно ще ни бразилец и някои от водещите сили, предполагам. Другите, кои са в Европа и световен мащаб? В Европа и в световен мащаб има много страни, които се занимават с това. Германия, Холандия, Норвегия, също така и Италия. Да, Италия също имат хубава мъжка двойка. Бразилия, разбира се, там е религия този спорт. Да кажем, че там се играе на... Давали сме демонстративни турнири, да, доста ефектно. Да, да, да. Там всеки втори се занимава с плажен волейбол. Няма как да не излезне нещо. А в Палермо как е плажният волейбол? Палермо, плажният волейбол... Там е проблем с, както и тук във Варна, доколкото знам, с мрежите, с плажовете, къде да сложим, къде да играем. Общо взето, сложна е ситуацията, въпреки че имат много плаж и много море, нали, както и във Варна, и там е много сложно за момента. Разбрах, че съм много добре с плажния тенис. Наскоро коментирах плажен тенис и Италия се водеща сила. Да, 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 между другото и аз така знам. Не си пробвала още? Не съм пробвала. Евгений пробва и каза, че в плажния волейбол много им се отдава на плажния тенис. И аз така си мисля, че ако влезна да играеш, до година има турнира във Варна, много добра. Да те покажа. Не, виждала съм и на Панчарева, между другото играят адски много плажен тенис. И доста момчета и момичета, които, нали, се занимават с плажен волейбол. За нас е нов спорт. Да, да, нов е, но казват всички, че е много по-лесен. Може би това е вариантът за мен. Кратки разиграм. Там ще се пренасочим, като приключим с плажния волейбол, там ще се пренасочим. Е, аз мисля, че още може. Друго, което ми направи впечатление, в края на първата част, при 20-18, ако не се лъжа, една топка падна точно на линията, ти беше с гръб. Съдията не можа да види добре камерата също, но ти вдигна ръка и си призна. Винаги съм се приятно съм изненадан от плажния, че всеки си признава за такива спорни топки. Коментирал със спорто, където няма такъв фейерплей. Ами... Да, общо взето нашия спорт е много важен ферплея. Не всеки си признава, не съм съгласна. Тук поне на такива турнири винаги всички са много точни. Вчера имаше всякакви ситуации, не всеки си признава, но е редно да си признаеш, особено пък ако играя срещу момичетата, които тренирам, как няма да си призная? Смисъл, разбира се, че ще си призная винаги, ще си дигна ръката сега. И да ме бяха били... Все пак е игра. Да, разбира се, значи нещо са научили. Пък и те ме биха вече, между другото. Играхме в София, да, с другата ми партньорка на мачове в групите. Пак беше доста оспорван матч. Там успяха да ни победят пак в тайбрек. Ма вече ви знаят не само силните и слаби страни. Вие си ги знаете там всички. Да, да, да.
Днеска и Миленчо много им помогна, в смисъл такъв. Даде им много, да, много добра тактика, им казваше им какво да правят. Те имат нужда от човек, който да ги обучава и да, да им казва какво да правят в тези моменти. Така че много се радвам, че ни позволиха да седиме като треньори и да, да помагаме на децата. И всички състезатели бяха без никакъв проблем. Да, каза, че да. По принцип не се разрешава на тези турнири. По принцип не се разрешава. И на европейското мисля, че няма да има. Не, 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 точно заради европейското помолихме, заради тъй като на европейското може да има треньори. И има си регламент, който трябва да се спазва. Много добре, значи, точно което за нас е беше точно генерална репетиция и помолихме всички състезатели, има ли някой нещо против, ако това го направим. Разбира се, всички казаха, че няма проблем и общо взето се изтренирахме и ние като треньори. Да кажем само 8 на 6 за Стефани Кьосева и Катя Александрова, си по-малко внимание отбръщаме, но сега, както се казва, ни е паднало. Да коментираме доста така наболели теми в плажния волейбол. Бе, мъчат се Ева Петрова и нейната партньорка, и така казват съпротива. Доста по-равностойно в тази втора част. Така според теб, ти каза вече прогнозата си, но с оглед на това и на по-благоприятна страна, има ли шанс да стигнем до таймбрейк? Ами, макар и по-малко. Гледам сега в момента вятъра поутихна, което... което, нали, могат да покажат малко по-спокойна игра и повече волейбол и двата отбора. Ами, за сега е оспорвано, но не смятам, че ще се стигне до тайбрек. Мисля, че в средата на гейма те ще си поведат и ще си затворят без проблем. Не вярвам, че ще ме изненада. А тук е момента да така зарадваш мъжката аудитория. Не, каза вече, че си семейна и създан. Как поддържаш такова така, добре поддържано тяло, да кажа? О, благодаря много за комплимента. Ми... Точно заради всичките контузии, които имам, се налага да влизам всеки ден във фитнеса. Всеки ден. И да правя всякакъв вид упражнения, за да мога да, нали, да не страдам от някакви постоянни болки. И даже предпочитам да влезна във фитнеса, отколкото да отида на пясъка. Това се случи това лято повече, примерно. То си е ген, може би. Абе, бая си работа. Не, ясно, доста си ли хвърлям, за да... За да се чувствам добре най-вече, защото това е важното. Ми да, така с Евгения така се споделихме, въпреки това лиричното не е, че като, нали, в гръб, като те гледаме, така като отиваш и да заграваш, с майки момичета нямаше никаква разлика. Това, което наистина като комплимент. Да, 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 благодаря много, благодаря много. Да, но съпруга ти не се ядосева, Палермо, не знам дали ни гледа. Той не разбира и да се ядосева. И въобще няма да ни разбере какво си говориме. Така че ще продължавам тогава, щом такива комплименти ми правите, продължавам смело да работя. Даже предложихме, но Евгений каза да се съсредоточим върху спортната част на турнира, да не се избира мис или там мисис, понеже ние журналисти като отиде винаги избираме. Така. На гимнастическите турнири най-вече по художествена гимнастика накарат да избираме. Така ли? Да. Е, там са грации, там задължително. Те са, но пък интересно е, че след треньорките също има много, които са бивши гимнастички и също много добре поддържат. Да, да, да. Е, тъй са друг спорт, там е редно. Не, при нас едно време имаше, между другото, такива спомням, награди. Да. Значи преди години аз съм взимала такава. Да, аз съм взимала такава. Имам случва, вкъщи такава статуетка. И ми така, предложихме че... на Евгений, може би до година, ако дойдеш, може... Добре, ще дойде тогава за това. Ти пък ще имаш конкуренция сериозна, не знам, ако дойдат всички двойки. Е, ще тренирам аз. Тая година, нали казах, не съм играла, не съм тренирала сериозно. Аз ако се запиша целогодишно, цяло лято да играя, трябва да тренирам, няма как е така да дойде. Така че ще видим как ще съм физически и ще го решим. Да, Евгений Петков също прави паралелен разбор отзад с партньорката на Асединова. Още един висок гост, който ще откаже, да. Защото разчитаме на всички останали качества на състезателите, не за това, че са просто красиви, иначе много спорно ще, пък аз съм пристрастен, знаеш, че имам пристрастие определени и може би после щях да бъда обвинен в пристрастие. Ни ще изберем, те спокойно, да. Така, разбрахме се с Евгения, но ще се опита да внедри такава награда. И понеже изморихме достатъчно Светла, сега нейната партньорка Асединова, която предполагам, че вече си е взела така въздух от драмата за бронза, да те питаме теб как видя мача отвътре в... Добър ден на всички.
Еми, как го видях? Мисля, че децата показаха страхотна игра, страхотна воля. Значи имало е полза от тренировъчния процес. Все пак тренират вече един месец с треньори. Обръщим се внимание дворазово. А и... странно ли беше треньорки срещу възпитанички? Според малко странно, да? Еми, може би беше малко странно, да. За тях, за нас, за всички. Но пък нищо да е. До година като ни бият, приключваме. Това е. Да кажеш малко и за тези момичета сега в момента, които наблюдаваме. 11 на 12, твоята партньорка Светла каза, че прогнозира 2 на 0 за Катя Александрова и Стефани Кьосева. Категорична победа. Те взеха първата част. Втората обаче върви точка за точка. Имаш ли предпочитание или споделяш ли нейните прогнози? Ами, значи топка е, върти се, нищо не се знае до последно. Още повече, че е женски волейбол, да и топката е от женски род. Предполагам, че Катя и Чечка ще успеят да победят, но не отписвам и Ева и Йоана, които в момента играят на диво и се раздават. Мисля, че има всички шансове, мача не е свършил. Така, другото интересно, което ми беше, тя ми каза, че от 6-7 години не сте играли заедно, което така бяхме свикнали да виждаме една от най-титулярните двойки. Пак се събрахте, това амбицира ли ви по някакъв начин отново така да се върнете към най-славните години на вашия тандем? Беше приятно да играем отново заедно, но не сме се върнали за да играем заедно, така се наложи, защото другите две момичета, нашите партньорки, заминаха за чужбина. Славина Колева и Ирена Мишонова. Да, и с течение на обстоятелствата беше да играем заедно. Но да, беше ми приятно. Трето място, мисля, че е напълно задоволително, след като изобщо не сме тренирали заедно, нали, да играем от една страна. Другото, което след това беше контузена, не играла цяло лято изобщо. Аз съм след майчинство. Да, видяхме, че тя с тепове излезе. Да. Да, мисля, че закономерно си изпечелихме третото място и смъкано успяхме. Тоест, който го може, го може и до година по-нагоре, предполагам. Еми, надяваме се. Ще поживеем и ще видим. Живи и здрави да сме всички. Да, тя разбрах, че се готви за сезон в Палермо, втора италианска дивизия. Ти за къде се готвиш? Оставаш ли в тима, в който беше до момента? Или... Да, да. Или... Оставам си в Славия. Аз там играя последните 7-8 години. 6-7. Може да има някакъв трансфер, нещо? Не, не. Имам си малко дете, при което искам да си остана и не мисля въобще за трансфери в чужбина. Тук си ми е добре. Работя като треньор в Славия, тренирам малки деца, подготвям ги, чувствам се добре и вече съм приключила с трансферите в чужбина. Значи да ще доиграеш в бяло, така да го кажа. Да, играх на бяло лято, сега ще играя в бяло в залата. А и всички наши гости ги питам, според те вече идва ли достойна смяна и така по-опитните като вас? Време ли вече да дадете път на младите? Според Светла още не е. Има време, но задава ли се според теб такава генерация? Аз го казах, когато ни победят, ние сами ще се откажеме. Но не да, на мен. За плажни изобщо за волейбол. Ами за волейбол и за плажния, той за двете въжи. Да. Но това, което видях днеска от момичета, срещу които играхме, Десислава Тодева, да, и Дарина Киндова, аз мисля, че тези момичета имат бъдеще и трябва да продължат да се занимават с този спорт, защото той е малко по-различен от другия. И се надявам до година да са още по-добре. А очакваш ли как достойно представяне на това европейско, което е само след седмица в Чехия? Все пак са дебютантки. Ами вижте какво, очаквания не мога да имам кой знае какви, защото другите отбори тренират само и единствено този спорт. И това е от години вече. Имат си условия, зали. Няма момичета там на европейското, което да е излезнало от... или момче. И момичета и момче да са излезнали от залата и да отидат на европейското и така за един месец подготовка. Хората там се готвят с години. Точно това си говорихме, ще трябва да има наша двойка, която двойки, които се готвят единствено и само за... Точно така. И за следващата олимпиада, дай Боже. Нали? Абсолютно. За двама да. И комисия по плажен волейбол. Ако трябва да имаме някакви претенции и изисквания, то трябва да се излезе само на пясъка и да се играе само там. Иначе мога да имаме очаквания, просто да се представим достойно и да не ни бият на по 10 точки. Да, но както и Светла каза, след 6-7 години някакво затише, както вие преснахте вече да, така да бъдете хегемони, има някакво раздвижване тази година, поне като турнири, като има светлина в тунела. Абсолютно съм съгласна. Аз последните 5 години играме по един турнир в Кърджали. Да. Ходиме навънка. И се определя шампиона. Да, и се определя шампиона. Тази година имаше 6 турнири. Боже, до година повече. Да, и то някой път всяка седмица, даже мисля, че не ми дойдоха повече. Абсолютно, но това е страхотно, защото има интерес от децата, записват се повече деца, разпространява се този спорт. Има гледаемост, мога да не е много-много, но има и ще има все повече, ако му се обърна още повече внимание. Малко за играта да коментираш едно страхотно разиграване в момента. Разиграване, да. Сега ще видим дали Йо и Ева ще имат... Ще направиха си, а? Аз казах, маче, топка е, женски рот е, всичко се случва.
Мача не е свършил за мене. Нищо, да, 17-14, да. Ако има някаква така, както каза Евгений, дребните неща обръщат, нали, от него превеса, с какво ги превъзхождат Стефани? Значи сутринта срещу нас и сега Стефани и Катя бият много хубав сервис днес в този ден. Значи момент на форма е много важна за дадения матч. И познават и вятъра, казахме вече. Да, познават вятъра, те тренират тук, да. Те си вкъщи. За разлика от всички останали. Да, абсолютно. Ние сме на гости и днеска просто им върви страхотно сервиза, успяват да го бият насочен, добър, точно където трябва да пада и да правят точки. А виждам, че Стефания нещо влезе, не знам дали е контузия или просто... Тя е цяло лято с... може би има някакви проблеми. Мисля, че връзки разтегна, ако не се бъркам през годината. Всяка травма, предполагам, че вашите са повече с годините. Свето е с повечето травми, да, аз се чувствам горе-долу добре. Нямам някакви проблеми грандиозни. Даже бих казал, много добре се чувствам. Все по-добре след раждането и връщането ми в активния спорт. Все пак една година си е доста време. Направиха си. Да. 19-15, смятате, че мога да стигне до тайбрейк или трудничко вече? Трудничко е, но пак казвам, не е невъзможно. Всичко се случва. А с оглед всякакви на това, ти успяхте да играете и с другата двойка или само с срещните? С другите също играхме, да. Вчера и ги победихме на по 10 точки. Не знам, може би пък на тях вчера не им беше ден. Никак не играха така, както играят по този начин днес. И днес сутринта също. Ами да, мач не си прилича. Да, и днес играха страхотно. И сега се раздават момичетата. Вчера срещу нас не показаха такива възможности. Но да, мач с мач, ден с ден. Просто въпроси на доза късмет. Сега ще видим тук дали могат да направят нещо. Стефи си отиграе, шансовете им. Да, и те са от по-хубавата страна, да. Както казва Евгений. Абсолютно. Да, може би тук матч свърши. Да. 20-16. Пък нека го догледам. Да, може пък да ти изненада. Абсолютно. Всичко очаквам. Има възможност сега Стефани и Катя да затворят в боя, да видим сервис. Катя Александрова. 20-16. Еми не успях. Да. Аут. Сега пък другите имат възможност да ги настигнат с трихови сервиза, с някоя извадена топка защита от играна. Сега Ева Петрова, както казва, и тя тренира тук. Познава отлично условията. Тя си вкъщи. Да. Браво, Ева! Мрежи имаше на катето. Мрежи имаше, да. Много. Не, имаше мрежа за мене. Но съдите оцелиха, така са преценили, да. И като цяло една финална оценка за турнира. Оставаш оптимист за плажния волейбол, говорим конкретно? Оставам оптимист. Турнира не беше от най-силните, защото ги няма 3-4 от състезателките, които цяла година пече от първите места. И Славина Колева, Ирена Мишонова, Деси Николова, хора, които са винаги на призори. Но важно е младите, че надграждат. Да, но пък така пък изпъкнаха по-малките, когато ги няма по-големите и опитните, което е плюс. Така, благодаря на Аса и оставам вече да се потопи в морето, тъй като видях, че Светла вече е потопена. Така че, нека да честитим титлата на новите шампионки Стефани Кьосева и Катя Александрова, които се наложиха в две части над Ева Петрова и Йоана Калфинова. Така, след кратко прекъсване, при което трябва да бъде сменена мрежата, ще наблюдаваме и финала при мъжете, където съперници са опитните Милен Стоянов, Любо Стойков срещу Димитър Василев и Лъчезар Стоименов.